Айде стига, не се мотайте! Съветът и крал Симба ви чакат! Всички тук здравейте, добре сте дошли. Имаме да обсъждаме пак сухия сезон. Важно е да можем да работим в екип, за да има мир сред нас, доверието е кост. С нас се съберете, видове навред. С нас се съюзете, обсъждаме сега. Ще научим сега за доверията. Има работа тук да се свърши, помни. Съберем ли се с вас, с готовност в час. И всеки тук е, той добре дошъл е. Във всеки се заслушай, във всеки има чар. Решение намира се дори в трудни дни. Слонове, жираф, газела, бигове и други тук. Равни всички сме при нас, Крокодилите на пул. с нас се събере.